Добър ден! Днес ще ви дам моите прогнози за предстоящия уикенд. Започваме с Висшата лига на Англия. Интересни мачове отново. Лидс Уест Хем е в петък днес. Не е лош вариант за над голове също. Аз бих го прескочил. Нюкасъл и Фулъм. Фулъм играе доста дефанзивно, когато е гост. Нали не е изключено да стане пак овър, но бих го пропуснал точно по тая лойка. Челси Съндърланд над 2,5 гола. Според мен има доста предпоставки за този овър. Съндърланд не е лош отбор, може да вкарат, но и да пускат доста. Манчестър Юнайтед Брайтън над 2,5, 1,57 в Бетано. Който иска може да ги проби над 3,5, според мен тук ще има голове. Юнайтед допускат доста голове. Брайтън са симпатичен отбор, вкарват доста положения. И така, следващия матч е Брентфорд Ливърпул. Линията е 3,5 гола. Според мен е постижима. След 4-те поредни загуби Ливърпул победиха и то доста убедително Франкфурт, но Франкфурт не е мерило. Салах, много интересно какво ще се случи с Салах. Последният матч беше оставен на пейката. Появиха се някакви информации в медиите, че си изтрил от Instagram биото Ливърпул. Много странно. Не знам колко е достоверна тази информация, но ще е интересно да се види дали Салах ще е отново на пейката. На 3,5 гола тук. Арсенал и Кристал Палас ги пропускам. Очаквам победа на Арсенал с 1-0, 2-0. Лично мое мнение. Знаем, че Арсенал заключват мачовете си, когато поведат. Рядко стават овъри при тях. Не е изключено. Уърхемптън Бърли. Уърхемптън са един от най-слабите отбори в Премиер Лиг в момента. Бърли вкарат трудно. Според мен този матч не са пипа за голове. Астън Вила Манчестър Сити. Рисков матч за над. Интересното тук да се отбележи, че Халанд продължава да вкарва. Мисля, че за Национала и за Манчестър Сити има вкарани в 12 поредни срещи. Второто нещо, което е хубаво да се отбележи, е, че Пеп Гвардиола си промени тактиката. Започна да затваря мачовете след като поведе 1-2-0. Така че трябва да сме по-предпазливи с тях. Но въпреки това смятам, че този матч ще е над. Борнемут Нотингъм Форест. Борнемут са симпатичен отбор. Антуан Семеньо е в невероятна форма. Нотингъм Форест смениха втори тренер този сезон. Начало в момента сложиха Шон Дайш. Това ще му е първи матч с Нотингъм в първенството, ако не се лъжа.
Така че, така очаквам голове аз. Пропускам Евертън и Тотнам. Томас Франк играе доста защитно в гостуванията. Евертън също са доста стабилни на техен терен. Не забравяйте да ни подкрепите с един subscribe, за да може да виждате следващите клипове, които качим. И продължаваме с следващото първенство. Следващото първенство, което ще разгледаме, германската Бундеслига. Днес петък, късно тази вечер, има матч Вердер Бремен Унион Берлин. Ами, като чуят тия два отбора, просто първото нещо, което се сеща е голове. Играят доста офанзивен футбол и двата отбора. Трябва да се пробват на 2,5 гола. Айнтрахт Франкфурт, Сан Паули. Айнтрахт Франкфурт са в серия от близо 6-7 мача с поредни удари. Допускат много и вкарват. Мисля, ще заслужава пак да се пробват. Малко е нисък коефициента обаче. Борусия Гладбах и Байерн Мюнхен. Същото нещо. Мачовете на Байерн Мюнхен са адски резултатни. По принцип пропускам, когато Гладбах участва в матча да играе над. Но Гладбах в момента са в много слаба форма. Според мен тук и този матч е минус поне 4 гола. Следващия матч, който ще обърне внимание, Байер Леркузен и Франкфурт на 2,5 също. Също отбори, които вкарат и допускат много. Следващия матч е Штутгарт и Майнц. Майнц тук е важно да се отбележи, че са в много слаба форма. Този матч си е рисков и коефициентът е доста нисък. Но според мен трябва да стане. Пропуснал съм матча на Дортмунд и Кьон. Според мен 3,5 е доста висока линия. На живо, който иска, ако има късмета да се заключи малко матча, мога да пробва над 2,5. Но 3,5 е доста висока линия. Същото може да се каже за Лайпциг. Не обичам да ги играя на 3,5. И последното първенство, на което ще обърнем внимание, е холандската Ередивизия. Херенвен Нак Бреда на 3,5 гола, малко висока линията, но последните два кръга холандското първенство е адски резултатно. Който ги следи, знае за какво става въпрос.
Фортуна Ситарт Грёнинген на 2,5 гола. Доста висок коефициент. Според мен има голям шанс да излезе на 2,5. Заслужава си пробата. Това първенство може да се играе почти всеки матч над, но аз съм избрал само 4, които според мен са по-сигурни. Цволе и Некнимеген на 3,5 гола. И Фейнорд ПСВ Айнховен на 3,5 на 2 коефициент. Фейнорд са в добра форма. Допускат доста елементарни голове. Няколко матча съм наблюдавал. ПСВ са същата манджа, може да се каже. Според мен ще има голове. Азе Алкмар Утрехт също, който искам да ги пробва, но не ми харесва, че 1,60 само коефициента. Доста нисък. И това са моите предложения за този уикенд. Може да отбележим също, че Ел Класико ще се играе. Моята прогноза за Ел Класико е на 3,5 гола. Доста непредвидими са последните Ел Класиката. Може би Реал са някакъв фаворит, но в тези матчове няма фаворити според мен. Винаги са тройни, така че най-добрият вариант е да търсите голове. Ако искате да следите моите предложения на живо, в Discord качвам доста от тях. И не забравяйте да се абонирате с камбанката, за да може да получите известия за следващия мой клип. С това приключваме и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао!